Ами, сега ще командва... Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ въоръжените сили, представителните блокове за участие в тържествен водосвет и военен парад по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия, са построени. Командващ парада генерал-майор Дешков. Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. След като ще заеме местото на официалната трибуна, ще започне водосвета на знамената. Тържествения водосвет на знамената, който се извършва от представители на Светия Синод. Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия.
Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на Българската армия. Тук са военно-въздушните сили, военноморските сили, съвместното командване на специалните операции. Президентът ще поздрави блоковете, както виждате, и го прави в момента, и ще произнесе приветствено слово, след което ще прозвучи и химна на Република България. При неговото изпълнение ще бъдат произведени и 20 артилерийски салюта. Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на Българската армия. Участие ще вземат щандарт на първи конен полк, знамето на 30-ти пехотен Шейновски полк, знамето на 23-ти пехотен Шипченски полк, знамето на 15-ти пехотен Ломски, 13-ти пехотен Рилски, 6-ти пехотен Търновски полк, 25-ти. Здравейте, войници! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на Българската армия. Както и на 25-ти пехотен Драгомански полк и 24-ти пехотен Черноморски полк. Здравейте, матроси! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на Българската армия. Здравейте, парашутисти! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на Българската армия. Интересно, защото берете. На площада за първи път се прави, иначе до сега традиционно той се е правил на паметника на незнайния войн пред Александър Невски. Но сега, понеже има ремонтни дейности там, сме принудени тук да бъде водосвета на бойните знамена. Негово преосвещенство, Мелнишки епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод на Българската православна църква, ще извърши тържествен водосвет. Сега, това, което в момента ще видите, е началото на освещаването на знамената светини. Преди малко ви казахме и кои са те. Мелнишкият епископ Герасим, главният секретар на Светия Синод на Българската православна църква, ще извърши това освещаване на знамената, което казахме преди малко, има дълбоки корени. Смята се, че първото такова е преди битката при Ахелой от Симеон Велики. Да, точно така, и винаги Българската патриаршия, епископ Герасим е също така и предстоятел на църковното настоятелство на Патриаршеската катедрала, и както и вие посочихте, обикновено този ритуал се извършва пред храм паметника Свети Александър Невски. Преди началото на парада, тук сега виждаме интегриране на това
посвещаване на бойните знамена в церемониала, свързан с парада. Тази традиция е много важна, защото всъщност самото освещаване на бойните знамена придава този свещен характер на самите знамена и затова вече войните възприемат тези знамена като нещо свято, нещо свещено, което, както знаем от нашата история, те се стремят винаги да бъде запазено в боя, да не бъде предадено в чужди вражески ръце. Освещаването представлява призоваване на Светия Дух, благодата на Светия Дух и трябва да знаем, че църквата извършва това свещенодействие, освещаване само върху нещо, което е достойно да придобие така този благодатен статут на нещо свято, така че това ни показва и разбирането в историята, християнската история на България, за това, че знамето е нещо, пред което войните полагат своята клетва, но и нещо под знака на което те са готови да дадат своя живот, своя подвиг и достойно да се сражават за отбраната, за защитата на родината. Традицията да се чества Гергьов ден като ден на храбростта и ден на българската армия има дълбоки корени. Още през 1880 година с указ номер 5 на Александър I Батенберг се учредява тази традиция, нали така? Точно така, напълно сте права, но той тогава е учреден като ден на кавалерите на Ордена за храброст. Тогава имаме първите 33 наградени с Ордена за храброст, офицери, подофицери и войници. Да. И след това вече... Извинявайте, наградените всъщност са участници в руско-османската война, нали така? В руско-турската война са участници и даже включително има и няколко руски офицери, на които е връчен този орден. Там е записано категорично и ясно. Орденът се дава единствено и само за бойна заслуга. Т.е. за заслуга на бойното поле. След това, разбира се, след Сръбско-българската война имаме още 143 наградени. След това започват да се увеличават, започват да се чества вече в различни градове, където има кавалери на този орден, за да се стигне до 1900 година, когато за първи път честваме Денят на победите. Той се чества на 15 ноември и е свързан с края на победната сръбско-българска война. Но след като подписваме Ньойския договор през 1919 година, случайно или не, нашите победители ни налагат датата 27 ноември, което, ако се погледне превръщането от стар в нов стил, идва точно победата на сръбско-българската война. Тогава го премахват този ден и започва от 25-та година. Нека да е ясно, не 31-та, 25-та година започва да се чества общ празник на победите и на кавалерите на Ордена за храброст. И тогава така продължава до 44-та или до кога? И тогава с засилване и с по-слаби моменти продължава до 46-та година. Последният празник, който се отбелязва на 6 май, е под Министерството тогава на Военното министерство, начело е Дамян Велчев, офицер с стара слава. Той тогава за последен път чества 6 май като празник на армията и на ордените за храброст. След което, разбира се, на 9 май се повтаря отново празника, отново армията е строена, отново същите действащи лица са на трибуната и се чества денят от победата над хитлеристка Германия. Това продължава 1947 година, вече се взема решение празника на армията да бъде 9 септември. И вече не се чества. Чак до 93-та, когато се възстановява традицията, при 30 години. Да, първоначалната заповед, която се издава, пише ден на празник на българската армия и на второ място на кавалерите за Ордена за храброст. 53-та година вече, когато го преместват на 23 септември празника, за кавалерите на Ордена за храброст отпадат. Само да чуем и малко от словото на мелнишкият епископ Герасим. Вдъхни им, Господи, на силите мъжество, доблест и благоразумие, за да изпълнят достойно своя дълг на обич към родните братя. Пази ги от всяко недостойно или безчестно дело или сатанинско внушение, чрез които биха паднали под временно или вечно осъждане. Възвиси ги, Владико Всемогъщ,
във вяра и добродетел, да по примера на Твоите светци, които избра из средата на войници, да Ти служат неотстъпно, да бъдат предадни на Тебе, началника на небесните воинства, и така да изпълнят най-добре Твоята заповед за обич към ближните. Пази вярата и сърцето им, укриляй с благородни желания и намерения съвестите им, закриляй здравето им, всякога им бъди помощник и покровител за спасение. Чухме молитвата на Преосвещенство, в която се изразява точно това разбиране на църквата за духовното благословение, благодатните дарове и добродетели, които българските войни трябва да притежават и притежават, и което е целта на този ритуал по освещаване на бойните знамена. Знаем, че много често в битката бойният дух на войниците решава изхода от сражението. Много често по-малобройни военни части са надделявали над много по-многобройни, по-слабо въоръжени, са надделявали на много по-въоръжени, именно заради високия боен дух, който идва точно от това разбиране за готовност за саможертва, чест, достоинство, храброст, което е много важно и което всъщност е това човешко измерение на воинската служба. Колко военни свещеници има в момента в нашата армия? В нашата армия няма военни свещеници в момента. Има само един в Военната академия, но той се води към епархията си, само в паракията на Военната академия. Извинявайте, ще прекъсвам само отново малко да чуем и ще продължим разговора. Обични в Господа, братя и сестри, Христос воскресе! Воистина воскресе! Вярно съблюдавайки завещаната ни от вековното минало свещена традиция, в деня на всемирно прославения Христов войн и Божий угодник Георги Победоносец, отдаваме почит и на нашата славна и непобедима българска армия, като всенародно отбелязваме Деня на храбростта. Днес свеждаме глави пред жертвения подвиг на всички знайни и незнайни войни, отдали живота си за нашата родина, защитавайки свободата и независимостта й, както и пред тези, които продължават тяхното родолюбиво дело. Знамената на българското воинство, които са свидетелства за несломим дух през хилядолетната ни изпълнена с превратности история, днес поръсваме с осветена вода, изпросвайки от Всеподателя Бога Неговото благоволение и закрила, предводителство и благодатна помощ. По молитвите на светия великомъченик Георги Победоносец за защитниците на земното ни Отечество. За всички тях, достойни чеда на майка България, които с цената на живота си отстояват сигурността и държавния ни суверенитет, днес Светата ни църква горещо се моли Господ да ги укрепява и да им дава сили в жертвеното им служение. Нека да просим от Бога мир и благоволение между човеците, мира, който Христос ни остави заедно със своя нов завет. Завета на любовта, милостта и човеколюбието. По молитвите на Пресвета Богородица, на светия великомъченик и победоносец Георги и на всички свои дивни угодници, всемилостивият и всещедър Бог да ни укрепва със своята благодатна помощ и закрила. Христос воскресе! Воистина воскресе! За много и благословенни години. Неофит, патриарх български. Прекъснахме ви там, където говорихме за свещениците в българската армия. В момента има ли ги или не? Имайте предвид, че в първия закон за отбраната и въоръжените сили е въведен института на военните свещеници. И те са заемали много сериозно място в войсковия живот. Всеки празничен ден са обслужвани съответно молебени за здраве, панихиди при определени случаи и ред други обстоятелства. Те са играели особено важна роля на бойното поле, защото
наистина са правили така, че са превръщали смъртта за родината да бъде сладка, както казва Дрангов. Просто са умеели да увличат хората със себе си. Това са били хора, които са били предани, включително, ако трябва да бъдем точни, много от настоящите свещеници, техните бащи и дядовци на времето са били военни свещеници. Интересен е въпросът, след като говорим за църквата, за връзката между църквата и армията, пречупва ли се тя през комунистическия период? През комунистическия период, разбира се, по идеологически причини, тези военни свещеници са премахнати от българската армия. Те се асоциират с старата система на царство България, с царските офицери. На тяхно място са поставени политически офицери, които се опитват да играят тази роля, но по един идеологически начин. Но може би първият военен свещеник в историята на новата българска армия, войска, още при опълчението е свещеника, който участва при освещаване на Самарското знаме, когато се сформира корпуса на българските опълченци. И ние знаем колко е било ключово участието на българските опълченци в боевете на Шипка, именно тогава, когато се решавала съдбата на България и как именно българските опълченци, разбира се, са удържали позициите, за да предоставят възможност и на подкрепленията от руските войници. Затова и българската армия и българската църква винаги отдават чест, достоинство и памет за всички паднали войни. Затова и много храмове играят ролята на военна косница, на място за извършване на тези възпоменателни молитви, молебени, ритуали, свързващи църквата с армията. Самия храм-паметник Свети Александър Невски е посветен на войните, паднали за служението на България. Има такъв храм в Сливница, който е военна косница за героите от сръбско-българската война, и на много места из цяла България можем да видим такива места за поклонение. Иначе военните свещеници, те са важни в днешно време, особено за тези български контингенти, които отиват на мисии извън България, в чужда среда, културна среда, извършват своята мисия и служение в екстремна ситуация. Това ние го знаем и от опит, защото понякога такива български бойци, които са били на мисии, примерно в Ирак, идват при нас в Богословския факултет, осъзнали ролята на вярата, силата на духа, и докато са в периода на адаптация или чакат следващата мисия, се опитват да се докоснат до вярата. Такъв е и отец Йордан, ефимерия на военния параклис във военната академия, който след военната служба завърши нашата магистърска програма за църковно-социално служение и в момента е първия, можем да кажем, български военен свещеник в някакъв смисъл, защото той служи в параклиса на военната академия. Да, трябва да бъдем наясно по един друг въпрос. Имайте предвид, че в армията са служили войници от различни вероизповедания. И на тържествени ритуали са присъствали представителите на всички религии. Включително клетвата, която се е полагала именно по каноните на църквата, както се е изисквало да бъде тя структурирана. Понеже преди малко се спомена за Самарското знаме, трябва да кажа, че Самарското знаме е носител на орден първа степен за храброст. На пръстите на едната ръка се броят хората, които са носители на този орден. Да, ние знаем историята на Самарското знаме и колко загиват, за да бъде то опазено. Подполковник Калитин и неговата история е, може би, най-популярната достигнала до нас, но това е знаме светиня и знаме история само по себе си. Има ли други вещи, които да са наградени с ордена? Вещи не. Това е единствената вещ. Доколкото знам, Стефан Стамболов получава първа степен и още двама-трима от бележитите генерали. Тук се спомена, че 1937 година е първият парад, който се прави тук голям, грандиозен. Предната година в чест на старите войни генерал Даниил Николаев, генерал Котинчев, генерал Никола Жеков и генерал Стилян Ковачев
На тях е посветен фактически Георгиевденския парад и Деня на носителите на ордена за храброст. Много тържествено, 84 годишния Даниил Николаев се придвижва достолепно. Той, между другото, е и кръстник на Симеон. Симеон Сакскобургготски. Да. Виждаме в момента, тъй като обикновено празника на Свети Георги в църковния календар попада в този период между Възкресение Христово и Възнесение Господне, как се така пречупват тези християнски духовни аспекти, свързани с Възкресението, с кръста, Христовия кръст, който е наречен знаме, знак за спасението. И на много икони можем да видим как Исус Христос държи едно знаме, особено през възрожденската епоха, нашите възрожденски изографии, тогава, когато все още нямаме държава, но църквата носи тази традиция на държавността. Знамето често пъти започва да се изобразява с трикольора, т.е. тази символика и тази духовна традиция е много дълбоко вкоренена в българската и църковна, и национална култура. И затова виждаме колко е важно в такива празнични дни всички основни институции на българската нация, на българската държава. Между прочим, тези две институции са и с най-големия рейтинг на доверие сред обществото, българската армия, българската църква през последните години, защото в тях именно се концентрира възможно най-доброто духовно измерение на Слово на президента на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев. Уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо кмет на Столична община, уважаеми министри и народни представители, уважаеми господин началник на отбраната, Ваше Преосвещенство епископ Герасим, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми областни управители, уважаеми представители на Българската православна църква и на религиозните общности в България, Ваше Превъзходителство, уважаеми генерали, адмирали, офицери, сержанти и войници, драги ветерани, военно-инвалиди и военни от запаса и резерва, скъпи сънародници! На светлия християнски празник Гергьовден, след 3 години прекъсване, отново на площада са построени представителните роти на българската армия. В Европа бушува война. Безпрецедентна по мащаби и залог в най-новата история на нашия континент. България навлезе в тези опасни времена след години на неграмотни и користни експерименти с въоръжените сили, с насаждани илюзии, че войните са част от миналото, че попрището на военнослужещия е безперспективно, а армията е отживелица. Политическият елит дълго пренебрегваше рисковете в средата за сигурност, а бездействието и пагубните решения бяха размивани в колективната безотговорност. Като президент и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, като офицер и командир от българската армия, искам да заявя, че развитието на въоръжените сили и войната не търпят дилетантщина и лекомислие. Достатъчно са печалните примери в миналото, когато българският войник и българският народ са плащали политическата корист
и лекомислие, липса на дълновидност. Има един исторически доказан постулат в военната стратегия. Една крепост най-лесно се превзема отвътре. В основата на всяко поражение лежи морален пробив. Чуждопоклонство, продажност, обезверяване, обществен разкол. Все неща, от които традиционно страдаме, но за които скъпо плащаме. Затова Гергьов ден е особено важен празник. В деня на Свети Георги Победоносец отбелязваме единението на народ и армия. Припомняме си, че в историческата буря трябва да сме сплотени зад националния интерес, за да съхраним своя живот и този на близките. Да опазим нашия дом и култура. След броени минути в тържествен марш ще преминат хората, приели мисията с живота си да бранят родината. Ще прелетят самолетите и вертолетите и ще дефилира сухопътната техника, с които нашите военнослужещи изпълняват своите конституционни и съюзни ангажименти. Ще приветстваме и нашите съюзници от италианските въоръжени сили в състава на многонационалната бойна група. Уважаеми военнослужещи, благодаря ви, че въпреки предизвикателствата продължавате да отстоявате каузата България с професионализъм, всеотдайност и чест. Нека Свети Георги Победоносец ви закриля и укрепва вашата десница. Нека не забравяме, че 6 май е и ден на храбростта, която всеки българин носи в сърцето си като завет от хората, отстояли България през вековете. Скъпи съотечественици, позволете ми да ви поздравя с празника и да ви пожелая здраве, мир и благополучие. Благодаря на всички вас, които днес излязахте на площада, за да подкрепите нашите мъже и жени в униформа. Чест и слава за българската армия и за всички храбри българи. Да живее България! Парад! Раунис! Парад! Мирно! За славата на българската армия! Ура!
И така, това, което видяхте, уважаеми зрители, е освещаването на българските, на знамената светини. Нещо, което се случва за първи път на този площад. След малко вече обаче очакваме вече и със нетърпение началото на парада. Казваме при нас и честит празник и добър ден и на следващите ни гости, бригаден генерал Димитър Иванов, командир на 24-та авиобаза, и бригаден генерал Николай Караиванов, заместник командир на сухопътните войски. Здравейте, господа генерали, и честит празник! Естествено, по традиция ще бъде открит с един много важен полет този парад с трибагреника, нали така? Точно така. Всеки полет е важен. Но в този тържествен момент и, както казахте, по традиция, минава вертолет Ми-17 с знамето и той дава началото на самия парад. Виждаме подготовката, между другото, ето го и самия вертолет Ми-17, който носи националния флаг на Република България. И парада ще се открие именно по традиция от военно-въздушните сили. Именно след преминаването на вертолета ли започва изтеглянето на траса? Не, вертолета преминава началото, когато вече тоест блоковете се изнасят, стават на позиция, при което минава вертолета и тогава всички блокове тръгват. Това, което наблюдаваме в момента, е едно изтегляне, за да може всичко да се прегрупира и след това да се върне отново и военните, и техниката тук на площада, нали така? Това е част от целият церемониал, който е за парада. След като се направи тържествен преглед на войските, войските се изтеглят на изходно положение за преминаване в тържествен марш. Блокове ще бъдат отново от състава на Националната гвардейска част, Националния военен университет Васил Левски, сухопътните войски, военно-въздушните сили, военноморските сили, съвместното командване на специалните операции, както и естествено военните от Италия, за които също стана въпрос. Това, което обаче също е трогателно и да отбележим, че преминавайки в момента в този строй, хората посрещат всички тук с аплодисменти. Това е съвсем нормално. Това е тяхната армия. Армията на българския народ. Те в нея виждат опората, в нея виждат сигурността, в нея виждат който бъдеще го трябва да бъдем точно. Защо с Националната гвардейска част също ще бъде открит парада? Имам предвид тук вече на самия площад. Има ли символика и в това? Да, по същество личната гвардия на монарха е открила парадите и това се е пренесло в годините. Това е традиция, която трябва да бъде спазвана. Има ли нещо специфично в самата подредба, в начина по който в момента се изтеглят от площада частите? По начина по който стояха тук ли? За традицията. Преди Втората световна война парада най-напред се е водила от останалите живи опълченци. След тях са били ветераните генерали, командващи армии по време на войните на България. И след това е бил блока на военното училище. И след трябва да бъдем, и тази година ще имаме подобно нещо, след това са преминавали гимнастически дружества, разни обществени организации и ред други, за да се покаже и да се демонстрира точно единството между народа и армията. Да се върне, може би, на подредбата сега, начин по който те се изтеглят, начин по който се бяха разположили на площада ли, или има нещо друго специално? Не, се изтеглят и се подреждат за преминаване в тържествен марш. Последни виждаме, че се изтеглят именно съвместното командване на специалните операции, нали така? Да, последните се изтеглят от площада и последни ще преминат, ще завършат колоната на пишия марш. А що се отнася до традицията, първите паради са били начало са били кавалерите на ордените за храброст заради празника. Да, те са били светополченците. Да. Генерал Иванов, да, може би да кажете нашите зрители какво виждат в дясно от техните екрани, освен Ми-17 и останалите вертолети, които ще се включат? Да, в момента те са вече в въздуха. Групите, които са формирани, първата група това ще бъде след това от вертолетите. Всяка авиационна база е уникална по принцип, по предназначение и по способност. И аз ще си позволя да ви кажа именно, че имаме изтребителна авиация. Това са представителите на родовите авиации. Изтребителна авиация, щурмова авиация, вертолетна авиация, транспортна авиация и учебна авиация.
Днеска ще наблюдаваме типове самолети и вертолети от всичките родове авиации. Въпреки че не са всичките типове, които ги имаме на въоръжение, ще бъдат днеска на парада, само два типа няма да бъдат показани, но това е основната част, с която оперира военно-въздушните ни сили. Първата група ще бъде вертолетите в ромб. Ще преминат 4 вертолета, формация ромб, водени от Ми-24. Един уникален вертолет, единственият тип вертолет за България, който е боен вертолет. И е предназначен за огнева поддръжка на сухопътните войски. Брониран, с много добри скоростни възможности и въоръжение. От двете му страни ще бъдат заставени вертолет Кугър. Все още наблюдаваме на екрана Ми-17 със знамето, който се насочва вече по бойния път за преминаването. И времето е с нас. Виждаме, слънцето се опитва вече да пробие облаците. Нищо няма да попречи всичко, което е планирано за днес да се случи. По най-добрия ден. Да, в състава на ромба ще бъдат Ми-24 водач, Кугър от едната страна, от другата страна Ми-17 и отзад от представите на военноморските сили. Това е авиобаза Чайка, това е вертолета Пантер. Защо именно този вертолет открива парада и носи флага? Който води? Не чувам обаче. Защо именно този вертолет, който открива парада, носи и флага? Ами, по традиция, да го кажем. Защото винаги военният парад трябва да се открие със знамето. Със знамето, този вертолет притежава тази способност да носи знамето, тъй като има на пода люк, който се отваря и се закача знамето на носещ възел. И се спуска на дължина около 7 метра знамето и се движи с около 70-80 км вертолета, така че знамето да бъде достатъчно изпънато и да се вижда от всички граждани. Генерал Иванов, да кажем няколко неща, които пък са ни... Караиванов, извинявам се, които са ни важни като техника, която ще видим тук на земята. Какво ще могат и зрителите дошли на площада да видят от нашата армия? Постарали сме се да покажем част от техниката, не всичката. Говоря и като видове. А иначе през площада ще премине по-малко от 1% от техниката. Имаме стотици бойни машини, които са готови за използване. Тук ще преминат само тези, които сме избрали, за да можем да ги покажем. Сигнал за това, че всичко е готово и всеки момент парада ще започне. Сигнал, внимание. Начало. И тук, между другото, се правят много точни разчети, за да мине на точно определено време самия вертолет. В момента командата, това е едно от най-красивите неща на парада. Тя е фиксирана и на всеки лидерната мечта един ден да командва по този начин. Ето го и този момент. Слушайте, още не чуваме нищо. полеви условия коментираме. И така, знамената светини отново водят парада и
държавността, освен трибагреника, химна и герба. Веднага след тях са Националния военен университет Васил Левски. Полагат неимоверни усилия в днешно време, за да могат да учат и да служат едновременно. Постигат резултати и са гордост за нашата армия. Това са сухопътните войски. Който минава на 42-и механизиран батальон. Към настоящия момент батальон изпълнява задачи с италианската бойна група и част от батальона в момента е на границата. Така че в момента изпълняват три важни задачи. Парад, граница, италианска бойна група. Веднага след тях идват въздушни сили. Следващия блок, който е от единия център за подготовка Плевен, който подготвя формирования както за мисии, така и началната военна подготовка, която преминава в сухопътни войски. Тези хора от парада заминават на ново село за много голямо учение. В момента на екрана коя група виждаме, след малко много. Ето, това са военноморските, нали така? Военноморските сили, а след това и съвместното командване на специалните операции. А сега и на екрана показвам и на нашите зрители, ви насочвам вниманието какво виждат, кое е формирование. Това е военно-въздушното сили, което е комбинация от представители от радио и авиация. Следвани от Военно-морските сили. Дясно на нашия екран се подготвят какво да мине над парада. Сега в момента наблюдаваме дивизията на 17, вертолета Ми-17, въобще Ми-17 бърза вертолети, които изпълняват много важни задачи. Това, което е най-видимо за гражданството, това са спасителните операции, спасяването от разна пожара, басейното, всичко това е важно и ценно за българския народ. Възмирно. Специалните сили. Това са тези момчета, за които се казва там, където другите не могат. А не само момчета, разбрахме и че жени вече има в техните редици, то най-добрите. Навсякъде. За всички части от армията можем да кажем, че те са в постоянна бойна готовност. Но именно специалните части са ли тези, които са в 24 часова такава? Всички. Честванията на 6 май, деня на Георгиоте, са празните възпитания и ден на кръвността, има дълбоки корени. Много хубаво, че се възобновява тази традиция след 3 годишна пауза заради пандемията, знаем. Видяхме в полигоните как се случат нещата през тези 3 години с повече демонстрации, но пък парада в истинският му блясък е тук на площада. Въпреки това възстановяване през 90-те години не беше никак безполезно. Имаше много хора, които бяха против връщането на 6 май като празник на армията и на движението на народната захрана.
след малко вече и техниката да дойде. Колко казвате? Един много малък процент от всичко. Казах колко един принцип, тогава е селектирано. Не се чува. На височина 300 метра със скорост 280 км в час ще прелетят във формация десен пеленг самолети Л-410 от 16-та транспортна авиобаза Враждебна. Командир на екипажа на самолета водач, полковник Лазарин И блоковете преминаха в тържествен марш, дефилирането на въздушните ни сили, въздушната част. Така ли? Така започна вече въздушната част. Вие наблюдавате преминаването вертолетите в Ром. В момента изчакваме и идват самолетите Л-410 от авиобаза Враждебна, които са транспортни и особено използваеми за транспортиране на войски и бойна техника на къси разстояния и както и осигуряване на парашутистите, т.е. тренировките на парашутистите от специалните сили. И самолети минаха над нас току-що. Л-410, чешко производство, много добри за България. Коя година? Всичките самолети и вертолети са доста отдавна произведени. Доста отдавна. Да. Но въпреки това нашите техници правят всичко възможно, да може да осигурят летателната годност на тези самолети и вертолети. Понякога и невъзможното се случи. Кои се задават? Даваме самолетите двойка, самолетите С-27 Спартан, на които имах честта също да бъда командир на тази авиобаза 5 години. С тях основно работим по всички, имат способността както превоз на товари, спасителни операции, хвърляне на парашутисти. Знаете, че доста задачи се извършиха като донорски задачи за превоз на донори. Пострадали. Да, ние малко по-рано също разказахме за тях в нашия ефир, току-що те минаха и над площада. И те минаха над площада и моя гордост, че преди няколко години аз ги учих на двойка да летат в тази формация. Особено вълнение за вас. Да, разбира се, и гордост. Какво е специфичното, генерал Иванова, в формациите, в които летят самолетите? Най-специфичното, което наблюдавате, че това е така, че да покажат своите пилотажни възможности на пилотите. Виждате, че тук, когато преминаха спартаните, бяха много малко интервал, около 15 метра и дистанция. А това се постига с много тренировка. Всъщност в градска среда летенето толкова ниско не е никак лесна работа, нали? Разбира се, когато повечето самолети и вертолети летят ниско, както и транспортите, провеждат се много тренировки за международни, в които трябва да се извършват полети на пределно малка височина. С самолетите се лети до 100 метра. Чуваме аплодисменти за. В момента преминава група, комбинира от два
Ел-39Z реактивни самолети и два Пилатус PC-9, които са учебни. Това са от две авиобази, от учебната авиобаза и от Граф Игнатиево. Скоро 600 км те преминат. Моята грешка, около 300 км преминат, 370. Ако сравним с предишните по-тежки самолети, ако мога така да се изразим, каква беше тяхната скорост? Тяхната скорост беше около на Ел-410 около 280, на Спартаните около 380. Внимание сега! В момента наблюдаваме становители самолети Су-25, водени от Спарка или УБК. Това са бойните ни авиации, да кажем, които са предназначени за огнева поддръжка на сухопътните войски. Носят от 4 тона бомби, с вече модернизирани от 2 години, могат да извършат навигационно бомбопускане. Снабдени с управляеми и неуправляеми ракети или нашата мощ военна. Бойна. Вече той работи цяло за нас, това е нашия самолет. Така е наречена сухопътни войски. Да. Той изцяло неговата дейност е свързана с сухопътни войски и затова той е любим за нас по време на нашите занятия. И последно, може би, Последно, но не на последно място. Това са тройка самолети МиГ-29, нашите изтребители, които пазват въздушното ни пространство. Свръхзвукови, чудесни изтребители, доказали са в ученията, че във въздушен бой с западни типове самолети не отстъпват по възможност. секунди, всеки момент ще ги видим тук над площада. Струва ми се най-популярните, може би, самолети. Мощ имат тези самолети. Много ниско минаха, просто страхотно, като усещане. Като ръкопляскан към нашата публика. Да се усети каква мощ имат тези самолети. И разбира се, не е всичко това, което може да се покаже. Но звука, дали е самолет или вертолет, когато преминава ниско, е страхотен и всеки изпитва гордост да го слуша и настръхва. Всеки летец. Абсолютно можем да го потвърдим всички ние. Аз видях и реакцията на хората тук на площада. Мисля, че толкова отблизо в такава ситуация не бяха виждали миговете. Именно и малките деца, когато чуят такъв звук, ще се радват. Нека да отбележим специфичния начин, по който те се разделиха и отлетяха високо. Ами това е за ефект. Просто фигура, която се изпълнява с разпръскването, за постигане на даден ефект от самото публиката да види какви са възможности и колко е красиво да летиш. Много красиво, но и много сложно. Нека пак да го кажем, защото това не е всеки пилот и доста се репетира също, нали? Разбира се, без тренировка няма да има опит, няма и мъдрост. Затова нека да имаме техника, на която да летим. Изтребителите ни до такава степен ни взеха ума и дума, както се казва, че пропускаме да отбележим, че вече започва да върви техниката. Започва преминаването на сухопътните войски. В началото на колоната са бронираните машини Мерцедес, които са в служба вече почти 20 години и доказват своята здравина, ако мога така да се каже, защото Мерцедес си е Мерцедес. Той се използва в мисиите, дори и сега имаме зад граница изпратени от този вид оръжия за изпълнение на мисия в Косово. Това от новата техника ли? Може ли така да се каже на снаряжение? Относително новата. Веднага след тях преминават последните постъпления в българската армия. Това са леко бронирани машини Toyota, които асамблирането и довършването им е извършено в българска фирма. Те са предназначени за специалните части и са предимно за извършване на патрулиране във враждебна среда. Наблюдавате в десния край на екрана, виждате и бронираните машини, които са произведени в България и които са отново за специалните сили и които са за изпълнение
изпълнение на специални операции. Високо проходими, може би, доколкото виждаме. Всичко, което можеше да се направи за тях и те отговарят на всички условия. Веднага след тях са военно-полицейските машини, пустинна котка, които за изпълнение на задачи на военната полиция, свързани с охраната и с патрулирането в прибойни действия. Машините са високотехнологични, проходими, изключително мощни, с много високи показатели при експлоатацията. Виждате на екраните и преминават бойните машини Командо Селект. Това са може би най-новите попълнения в българската армия. Машините са за пехотата и служат за изпълнение на задачи по време на война и по време на мисии. Виждам, че и нашите зрители в дясната част на своя екран виждат специално сложени камери, които се намират на самите машини. Да. Това са машини с високи експлоатационни качества, много добра огнева мощ и много добра защита. Колко членен екипаж има в машината, която в момента и зрителите виждат? По принцип всички машини имат по 3 членен екипаж. Те са с водач, командир и оператор на оръжейната система. Искам да отбележа, че машините Командо Селект и Гардиан, които преминаха, след парада заминават на учение. Къде? На Корен. На един от нашите полигони провеждаме голямо учение с участие на наши съюзници. Задачите вече са поставени. Многонационалната група ли го за многонационалната група? Не, те няма да бъдат с многонационалната група. Дясно от екрана, точно сега пред нас преминава. В момента на екрана в лявата част виждате модернизираните БТР-60 ПП, модернизирани в варианта Т, които са с сменена силова установка, сменена трансмисия и продължават да служат в българската армия. Една много удачна модернизация, която бе направена. За съжаление е само в силовата установка, а не са променени оръжейните системи. Не липсват аплодисментите за пореден път тук на площада пред дефилиращата техника? За кого са тези аплодисменти? Към настоящия момент почва преминаването, дефилирането на формирование от тежкия артилерийски полк. Пред нас виждаме 152 мм гаубица с влекач Татра. Едно изключително силно оръжие, за съжаление изостанало в годините и величината на стрелба вече не отговаря на това, което се изисква. Дали заради 3-годишната пауза, но за нас тук изглежда сякаш наблюдаваме техника, която не сме виждали толкова често на предишни паради. Може би заради паузата. Тази техника излиза често. Веднага след артилерийската системи прикачните следва и най-силното ни оръжие като артилерия. Бойните машини БМ-21 Град, които стрелят на голяма дистанция и имат невероятно тежък залп. Висока скорост на откриване на огъня, снимане и сменяне на огневите позиции. Тая система се използва много в последните конфликти и продължава да бъде актуална. Колко изстрела в минута, извинявайте? Някъде за около 40 секунди дава 40 изстрела. Всичко, което наблюдаваме тук на площада е с военните маршове, които са неизменна част от всеки парад. Да, наистина, военните маршове не само те са ежедневието на войската, военните маршове. И заедно, както говорихме за знамето и другите
символи, свързани с армията. Преди всичко марша е това, което води заедно с барабанчика и с тръбите бойни, води войската напред към победи. Танкове виждаме. В момента преди малко преминаха минохвъргачките, сега преминават самоходните артилерийски оръдия 122 мм гвоздика, които са българско производство, които продължават да бъдат използвани. В момента в тях е интегрирана съвременна система за управление на огъня, което им дава възможност да откриват огън мигновено, бързо да сменят огневата позиция, като е гарантиран точният огън. Те продължават да бъдат в експлоатация. Отново единственото, което за тях е малкият обсек на действие. Продължаваме ли да виждаме машини, чието екипаж отново от 3 души, генерале? Да. В момента преминаването на артилерийските системи продължава. Веднага след тях следват бойните машини на пехотата БМП-1. БМП-1 е построено в 70-те години и е в една друга концепция при използването на боя. Към настоящия момент машината като живочес и като машина е много добра, но е с устаряло въоръжение. Мисли са евентуално и за нейната модернизация или замяна. Машините, които наблюдават и които дефилират на парада до края, в момента участват във войната. Войната, която се води на няколко стотин километра от тях. И там доказват ефективността. И от двете страни ли? И от двете. Тоест, ако можем да направим едно обобщение, техниката, която виждаме по-скоро по съветски или по натовски модел е? По съветски. Там, където е модернизация, се доближават много вече до натовския модел. Машините, които преминават БМП-23, това е другата ни бойна машина, която е произведена в България и която също е с много добре като експлоатационни качества, но с устаряло въоръжение. Отново говорим за въоръжението. Мощна залпа, далечина на стрелбата. Тъй като не са много нови, както на няколко пъти отбелязахме, лесно ли се поддържат всички тези машини? Има ли достатъчно резервни части за тях включително? Проблема с резервните части е съществен, още повече след ограниченията, които има покрай войната, но към настоящия момент с усилията на армейските ремонтни работилници и на заводите това нещо става. Към настоящия момент виждате на екраните танк Т-72. В момента преминават трите машини, които преминават, са модернизирани. В момента тече модернизация и им се заменя изцяло системите за управление на огъня. За разлика от другите машини, той има достатъчна далечина и достатъчна сила на оръжието. Въпросът е променяме скоростта, с която се открива огън и точността. Освен това съоръжени са с системи за нощно виждане и в мъгла, дъжд и така нататък. Което ги прави, ще притежаваме скоро време пълен комплект и изцяло съвременни бойни машини. Говоря за танкове. Кой е най-широко разпространения модел танкове у нас, генерал? У нас имаме само един. Това е 72. Всички останали са слети от въоръжение. А кога нови казахте очаквате? Нови няма да има. Модернизирани ще има. Затова модернизацията ще даде един дъх, може би, за едно 10-15 години напред за танковете. Да припомня на нашите зрители, че по-рано и министъра на отбраната беше наш гост. И той, и адмирал Ефтимов казаха, че сухопътните войски трябва да бъдат в фокуса на вниманието като проекти, приоритетни проекти. Дори до края на годината, каза министър Стоянов. В момента вървят много проекти. Те са на различен етап и аз съм уверен, че те ще се случат. И отново поглед към парада. В момента какво виждат зрителите тук и пред малкия екран? В момента виждате влекачите, те са най-новите, които извършват маньовъра на войските. Демонстриран е един с натварена техника. Какво има във влекачите? Влекачите е качен
верижен влекач за тегляне на артилерийски въоръжения. Това са когато се предислоцират или когато се евакуират. На екраните виждате ракетна система Точка. Това е може би най-дългото оръжие на сухопътни войски. Стрелба над 70 км и изключително точна. Това е последната ракетна система, която е вкарана в България за сухопътни войски, която остана на въоръжение. Към настоящия момент точно тази система постигна най-добри резултати при нанасянето на ударите в войната в Украйна. Овладяна е прекрасно от нашите хора, така че имаме едно добро оръжие. На екрана е системата за зенитно прикритие ОСА. Високо мобилна, високо точна. Системата е в състояние да води стрелба дори при изключени локатори, т.е. да стреля по телевизионен канал, който я прави изключително трудно за откриване и за противодействие от въздушния противник. Изключително опасна за всички нисколетящи самолети. А сега? Какво се задава всъщност? В момента се задават транспортно зареждащите машини на все още ОСА-та. Това е транспортно зареждаща машина за ракети за ОСА. Автоматично зареждане на машините след като отпадат даден залпа. А вдясно от екрана? Дясно виждаме как се извършва след полетната подготовка на вертолетите. Тоест, след като касне вертолета, той се преглежда от техническия състав за неизправности и така, че да бъде готов за следващия полет. В момента преминава транспортно зареждаща машина за Невата, C-125 Нева, зенитен ракетен комплекс Нева и следващите, които преминават, вече са комплекса C-200 с много голяма ракета, както виждате, и C-300 след него. C-200 е системата, с която нито един бомбардировач не би искал да се среща. Това е може би най-височината и най-далечната система, която действа и изключително опасна за въздушния противник и все още в експлоатация и все още отговаряща на всички изисквания. По-старото им поколение дава предимството, че по-трудно се противодейства електронно срещу нея. Парадът ще бъде завършен от най-силната ни система за противовъздушна отбрана C-300. Параметрите са впечатляващи, открива противника на 1000 км, като освен летящи цели открива и баластични крилати ракети. Характерното за нея е, че може да държи 100 цели едновременно и да работи по 12 от тях. Много малко страни имат от този вид системи. Ние сме облагодетелствани, че имаме такава система и военно-въздушни сили са силни. Абсолютно, това е в състава на военно-въздушните сили, но това е най-силният, може би, комплекс, който имаме зенитен ракетен комплекс. И в региона дори. Участват във войната в Украйна тези комплекси? Да, и от страна на украинци, и от страна на руснаци. И струва ми се вече се изтегля и последната дефилираща техника от площада. Това беше края на механизираната колона. Искам още един път да подчертая всичко, което мина от тук, в момента участва в войната. Тоест, все още сме актуални. Трябва да мислим за утрешния ден, защото всяка война започва с една техника и завършва с друга. И сега вече сме на ход, за да направим една добра модернизация, да очакваме следващите 10-15 години. Това, което виждат нашите зрители в момента, е преминаването на военните духови оркестри, които пък през цялото време... Най-красивата част на парада. Те фактически завършват парада. След като мине целият парад, те се изнасят след тях с празнична музика. Виждаме и кадри и от Варна, където Деня на храбростта и празника на българската армия също се отбелязва, но като казваме за военните духови оркестри,
и не само аз, да кажа на нашите зрители да останат с нас до край, защото в финала на нашето предаване сме подготвили една специална изненада. Всички 100